Това не си ти. Защо трябва да се правиш на нещо, което не си? Утре не те искам с тези парцали. Взела съм ти някакви неща, искам да си с тях. Крайно време е да се обличаш и да изглеждаш като нормално момиче, а не като това. Сега ще видите. Да. Здравей, Зара. Виждам, че си се променила. И за кого е всичко това? Може да са били на бал с маски. Идват!